Кошмарът за Тодор Батков продължава. След всичките неуредици в управлението на клуба, всичките критики за това, което се случва в Левски, честите смени на треньора и незадоволителните резултати, дербито срещу ЦСКА бе това, което можеше да накара Тодор Батков да се усмихне. Това обаче няма как да се случи, видяхте угрижения му поглед след 3-0 за ЦСКА. В рамките на 6 минути между 31-та и 37-та Милисавлевича, Постол Попов и Емил Гъргоров вкараха три безответни гола, а втора смяна ще извърши Левски след принудителното изваждане на Ларсен Туре за сметка на Кевин Брус. Сега и Антонио Вутов се появява на терена. Антонио Вутов показа, че има огромен потенциал. Готов ли е да обърне развоя на най-важния матч за Левски през този сезон? В подобни битки се каляват юношите. Несъмнено Антонио Вутов има много футболни качества. Остава да ги покаже днес. В тима на ЦСКА логично няма смени. Набързо да си припомним кои футболисти продължават матча. Вратар на ЦСКА е Черни, пред него Янчев, Менди, Сидибе с жълт картон от първото полувреме, Марсиньо, Милисавлевич, капитана Валентин Илиев, Чочев, Апостол Попов, Гъргоров и Фопоре. Вратар за Левски е Блажевич, пред него Мюлдер, Перес, Генков, Родригес, Миро Иванов, Нуно Пинто, Гаджев, Милиев, Антонио Вутов и Кевин Бру. Последните двама влязоха като резерви. Опитва се да задържи топката край тъчлинията. Мамади Сидибе извършва нарушение. Владимир Гаджев беше потърпевшия играч с капитанска талента след смяната на Станислав Ангелов. Дъсли Мюлдер изсипва топката. Никакви проблеми за високия Джаксън Менди. Емил Гъргоров въобще не си личи, че е контузен. Не си личи да изпитва болка. Играе с огромно желание. Асистенция и гол за него. Пробив на Неманя Милисавлевич. Спрян от Йордан Милиев. Все пак сърбина спечели ъгъл удар. Фопоре беше зад гърба на Неманя Милисавлевич. Тръгна да играе един на един. Футболистът с номер 11 и спечели корнер. Отново Йордан Милиев не беше особено стабилен в изявите си, а ЦСКА отново ще има статично положение. Втори гол дойде точно след изпълнение на корнер. Сега друг тип изпълнение. Спасяване на Блажевич. Прекрасна работа на хърватския вратар, който предотврати четвърти гол във вратата на Левски в началото на второто полувреме. Удар по земя с левия крак. Строви се на Валентин Илиев. Да видим от повторението. Марсиньо бе също в близост, по-скоро бразилеца бе човека, който отправи изстрела, но това е не толкова важно, тъй като Блажевич се намеси чудесно, успя да се разтегне максимално и с върха на пръстите си да избие топката в нов корнер. Какъв смут само става в наказателното поле, Ивайло Чочев, това е името на човека, който отправи удара с левия крак. Огромно напрежение при всяко центриране с Попов, Илиев, Менди, Сидибе, ръста на ЦСКА при тези центрирания е много сериозен и синята отбрада изпитва затруднения. Този път без проблеми. Топката е изчистена на първа града. Стан Генков помагаше там на защитниците. А Левски няма да може да организира контратака по левия фланг, тъй като топката е изчистена в тъч. Спор за това, чия е този тъч между страничния съдия Иво Колев и главният Георги Йорданов. Колев показа, че топката трябва да е за ЦСКА. Георги Йорданов обаче взе нещата в свои ръце, тъй като видя по-добре ситуацията, отсъди тъч в полза на Левски. Много точен анализ на полувремето от Георги Велинов и Димитър Телкински за това, което се случи през първата част. Ще успее ли Левски да намери малко от своя дух, борбеност, желание за победа, тъй като това са компонентите, по които ЦСКА има тотално надмощие до този момент в мача. По-здраво влизане в единоборство, повече желание и повече движение. Джаксън Менди помогна тук и игра последен с топката, пращайки я дълбоко в половината на Левски. Не на последно място, бързо преливане от фаза защита в фаза атака. Ето откъде започва пресата на ЦСКА. Вярно, тук Емил Гъргоров извърши нарушение. Дъсли Мюлдер към Милиев. Горан Блажевич. Няма да му е спокойно на Стойчо Младенов до края на матча. Въпреки убедителната преднина на неговия отбор.
на практика в движение правеше състава си Стойчо Младенов, след като в началото на сезона въобще не бе ясно дали ЦСКА ще започне участие в А-група. Ето как изглеждат нещата сега. Много, много брак в играта на Левски. И предишното отиграване е доказателство за моите думи. Търпеливо отигра ситуацията Сидибе, комбинира с Милисавлевич. Топката е в наказателното поле. Удар по диагонал, греда и спасяване на Блажевич. ЦСКА изпуска второ чисто положение в началото на второто по време. А Левски продължава да показва, че е меко казано кулеблив на терена на националния стадион. Антонио Вутов си повежда добре топката, печели много пространство Мадок. Вутов в наказателното поле. Там обаче атаката на Левски е спряна от Джаксън Менди, който успя да надиграе Цветан Генков. Отворено начало и на второто по време Левски и ЦСКА опитват постоянно да се атакуват от началото на втората част. Мотивите на Левски са ясни. Трябва нещо коренно да се промени поведението на отбора. ЦСКА пък усеща възможност за още по-убедителен резултат. Гъргоров отново пресира на границата на позволеното игра. Автор на третия гол в матча. Вижте тук Марсиньо финтира. Прави удар добре насочен в левия гъл на вратата. Блажевич нямаше абсолютно какво да направи, ако топката без няколко сантиметра по-наляво отпратена от Марсиньо. След като топката рикошира в градата, обаче тя бе лесна за Хърватина. Доминация на ЦСКА в този двубой. Колкото могат да бъдат обвинявани защитниците на Левски за грешките, които допуснаха при два от головете и изобщо при няколко от другите добри ситуации пред вратата на Блажевич, толкова трябва да бъде насочено вниманието и към останалите футболисти, които също на този момент не показват, че са подготвени добре за това дерби. Пак Генков успява да извлече максимума сам между двама защитници. Се добра до топката, изпечели тъч. Играта е подновена. Не се получи атаката на Левски, но ще имат възможност за поправителен сините. Мирослав Иванов. Пас перспектива. Там обаче трима защитници на ЦСКА за момент се справиха. След това топката е избита в корнер. Статичните положения до тук бяха косо за ЦСКА. Дали Левски ще успее обаче да се възползва от подобно? Личи си известно напрежение в играта на Ивайло Чочев днес, но въпреки това той се представя на добро ниво. Два от интересните фигури в наказателното поле сега е доста по-интересно. Спасяване на Черни, брилянтна намеса на чешкия вратар след красиво изпълнение от Воле. След малко обаче ще гледаме повторение на тази ситуация, защото ЦСКА контратакува 4-ма срещу 3-ма. Вече равенство 4 срещу 4, меко центриране, но твърде силно не бе точна топката, която прати Милисавлевич на другия фланг. Атаката на ЦСКА обаче продължава. Отново възможност. Наказателното поле. Четирима души чакат центриране. Топката обаче като че ли рикошира и това ще бъде корнер за ЦСКА. Ето как след корнера преди малко от Воле топката бе пратена в вратата на ЦСКА. Кевин Бруструва ми се отправи този удар. Ръцете на Валентин Илиев са плътно прибрани до тялото, така че за дуспа и дума не може да става. Александър Томов е доволен. Вижте какво показва. Той, между другото, сключи изгодна сделка за спонсорство с китайски бизнесмен. А сега гледа спокойно това, което се случва на терена. Марсиньо изпълнява лови удар, центриране към далечната града. Увисна негов съотборник. Валентин Илиев бързо трябва да се прибира и да покрива зоната си в център на отбраната. Гари Родригес е много бърз. Ето това е добра ситуация за него. Поведе си с глава, но е отлично затворен. Не можа Гари Родригес да влезе на скорост в наказателното поле и да отправи удар по посока вратата на Черни. Отвори се много футбола през второто по време, не че през първата част сме гледали на затворен футбол, но ето още веднъж положението с Гари Родригес. Тодор Янчев много стабилен, върна се на време да подсигури Валентин Илиев, който да се бе включил при едно от статичните положения пред вратата на Горан Блажевич. Ето това е опитен футболист в отбора. Емил Гъргоров изглежда се поумори. Хвърли доста усилия. Предоставя възможността на Апостол Попов да изпълнява тъча. А Нуно Пинто е получил жълт картон. Най-вероятно за оспорване на съдийско решение. Няма каква друга да е причината.
Топката е изчистена. Може би Ивайло Чочев не искаше да направи точно това. Резултатът е тъч за Левски. Вутов с малко спорно подаване. Все пак топката продължава да ръката на футболиста си на екип. Някъде в този момент обаче приключат повечето от атаките на Левски. Отново отляво ще бъде търсен Гари Родригес. Топката този път стига до краката на холандеца. Срещу него отново Тодор Янчев. С лекота Родригес се справя. Добро подаване на Родригес към Вутов. Той обаче много бавно обработи топката. Ще има и центриране към далечната града. Топката отново е свалена. Това е добър шанс за Левски. Няма кой да отправи обаче удар. Дали това няма да стане чак сега? Да, но след рикошет тя излиза извън очертанията на вратата. Всъщност истината е, че тук дори и рикошет не е имало. Продължителна, не лоша атака на Левски, която можеше да завърши много по-опасно за ЦСКА. И тук малко повече агресия в нападението на Левски щеше да бъде от полза на футболистите на Антони Здравков. Иначе Генков добре свали топката с глава при центрирането към него. Преди това и Вутов имаше шанс да отправи удар след добър пас на Гари Родригес, но сините не можаха да завършат атаката с повече самочувствие, с агресията, за която говореше и Димитър Талкински на полувремето. Много положения. Само за 10 минути от началото на второто полувреме. Една хубава продължена атака. Макар и завършила с разочароващ удар и две отлични възможности за ЦСКА. Сега отново сините атакуват отляво. Там ще трябва като че ли ЦСКА да мисли повече за това как се чувства Апостол Попов сам срещу Гари Родригес. Сега червените играят на контратака и нарушение в центъра не спира скоростта в нападението на отбора на Стойчо Младенов. Задължителен фал на Владимир Гачев срещу Немане Милисавлевич. Беше хванат в крачка Владо Гаджев. Черни. Антонио Вутов добре пое. Бързо обаче двама души в червено около него успяват да му отнемат. Сидибе. Бърза да изпълни страничното хвърляне. Милиев все пак ще предостави тази възможност на холандеца Дъсли Мюлдер. И отново Вутов стреми се да бъде активен. Иска всяка топка. Открива се на своите си играчи. Гъргоров. Много хитро опита да чукне в крака на Мирослав Иванов и да спечели странично хвърляне. Не се получи неговата идея. А обърнете внимание къде е принуден да се връща Цветан Генков. Далеч не е там неговото място на терена, но при така стеклите се обстоятелства явно ще трябва да се нагърби с повече функции нападателя на Левски. Върната топка за Томас Черни можеше да притесни вратаря на ЦСКА. Той бързо е от игра. Но отбележим в по 6 минути Левски отбора, който държи топката много повече. О, какъв риск на Горан Блажевич. Отново ЦСКА започва на пресиращи действия близо до наказателното поле на Левски. Виждате какъв резултат. Още в централната зона топката вече е спечелена. Нарушение в центъра, нарушение в полза на сините. Ето го шпагата на Мамади Сидибе. Блажевич с много спокойствие тук отигра ситуацията. Не знам това дали ще се пренесе към колегите му, а тук ще видим поредния жълт картон в мача. След това безмислено грубо нарушение на Владимир Гаджев в половината на ЦСКА. Още когато се обърна Гаджев, бе наясно, че ще получи картон за това отиграване. Марсиньо бе жертвата. Закъснял. Топката вече бе далеч от краката на Марсиньо. Владимир Гаджев реши, че няма да предпазва съперника. Продължи действията си и съвсем заслужено получава жълт картон. Четвърти за футболист на Левски. Мюлдър, Перес, Пинто и Гаджев. Това са хората, получили картони до сега. Стойчо Младенов и Анатолий Наков може би обсъждат евентуална първа смяна в състава на ЦСКА. Много интересен подход на червените през второто полувреме. Започнаха активно, както завършиха първото полувреме. Създадоха две положения, удариха дори Греда.
След това Левски успя да изнесе топката, а сега ЦСКА отново атакува. Тук пък има нарушение на Мамади Сидибе, който остава на тревата заедно с своя съперник в това единоборство. Тежко са се ударили главите си. Сидибе и Милиев. Ето го момента. Болезнено и за двамата. Играта временно ще бъде спряна, за да може Милиев и Сидибе да получат медицинска помощ. Нямаше умисъл в действията на Сидибе. Посегна, за да играе с топката. Милиев също я атакува. И така двамата пострадаха. Много му се насъбра на Тодор Батков напоследък. Изправя се на крака Йордан Милиев. Положението с Сидибе също не изглежда толкова сериозно. Близък план на феновете на ЦСКА, които 30 минути преди края на матча предвкусват победата, въпреки тежкото положение, в което се намират любимците им. Феновете на Левски продължават да окуражават отбора. Някаква аркада може би е получил Йордан Милиев. Сидибе с лед на главата. Временно двата отбора с по 10 души на терена. Виждам, че щаба на ЦСКА най-накрая реши кой футболист ще се появи на терена. И това е Брайан Хауърд, английския вътрешен полузащитник. Вече е по екип и очаква всеки момент да се появи на терена. Само времето ще покажем на чие място. В последните двубоя, когато ЦСКА трябваше да затвори двубоя при аванс от един гол, мачове като този срещу Литък, срещу Славия, Стойчо Младенов неизменно вадеше централния нападател, за да пусне вътрешен полузащитник. Нещо, което променя изцяло облика на червените. След секунди ще разберем дали този път това ще е така. С оглед на удара, който получи Сидибе в главата, не бих се изненадал, ако Стойчо Младенов потърси тук сигурност. Независимо от това, че играта на ЦСКА върви и, както и Георги Велинов на повремето каза, че може да се търси и още по-убедителна победа при същата агресия до края на двобоя. Левски обаче успява в рамките на няколко минути след подновяването на играта да изнесе топката по-далеч от вратата си. Люби малко устрема на червените футболисти. От това, което виждам, думите ми са потвърдени. Мамади Сидибе излиза от игра. И ЦСКА ще играе без типичен нападател. Може би наистина Емил Гъргоров ще бъде позициониран най-близо до вратата на Левски. Но се променя много визията на червените без типичен таран. Мамади Сидибе чак сега се затича към тъчлинията, където ще отстъпи мястото си на Брайан Хауърд. Важно беше участието на Мамади Сидибе от такава гледна точка, че непрекъснато увлича поне двама защитници на Левски и освобождава пространство за Емил Гъргоров. Сега двамата ще разменят позициите си. Сидибе вече на скамейката, Емил Гъргоров на върха на атаката. Как ще се представи Брайан Хауърд, също буди интерес. Дойде с сериозна визитка в ЦСКА. Беше му необходимо време да навлезе в оптимална спортна форма. В мачовете, в които игра, Брайан Хауърд не доказа, че е футболист от толкова висока класа. Може би днешния матч е добра възможност за него да разгърне потенциала си. Проблеми и за Милисавлевич видяхме тук. Сега видяхте, може би, в центъра на вашия екран един разговор между Хауърд, Янчев и Чочев за това как тримата ще оперират в тази зона. Добра техника на Гъргоров, който крути топката в близост до тъчлинията. Антони Здравков ще прави последна смяна, поне за мен тук бе момента, в който той извика човек от загряващите резерви на Левски. Напомня ви, че една от смените бе извършена още през първото по време. Ето този човек, Кевин Бру, трябваше приводително да заменя. Контузия ли се? Аз им става въпрос за травма в бедрото, разтежение, което получи Туре. Спадна за момент темпото на игра в дербито. Заради някакво нарушение и влизането на медицинските екипи, може би това е момента, в който отново Левски ще тръгне по-отворено да атакува. 3-0 е резултат, който меко казано не устройва синя България. В това число, разбира се, и хората, които са на терена в сини екипи.
Видяхме, че ЦСКА успя да създаде някои добри положения на контратака. Илиан Йордаров е последния избор на Антони Здравков. Другият офанзивен футболист на пеката, който остана освен него, е Димитър Макриев. Вместо това обаче Илиан Йорданов е човека, който печели доверието на тренерския екип. Да видим сега тази атака на Левски. Много опасно. Гари Родригес с наказателното поле. Ще отправи ли там удар Антонио Вутов? Успява да се намеси Томас Черни. След това чуваме и сигнал на Георги Йорданов, който показва, че е видял добре ситуацията. Да видим и ние на повторение. Апостол Попов е човека, който трябваше да отговаря за пробива на Гари Родригес. Корнер е отсъждането на Георги Йорданов, след като Черни изби топката първоначално, след това е изпусна в ъгъл удар. От него нищо опасно до тук. А сините ще имат възможност да изпълнят и тъч. Да видим кой излиза от игра. Илиан Йорданов е флангови футболист. Той заменя Мирослав Иванов. Не бе впечатляващ матча за Мирослав Иванов, който се раздари с Лудогорец в течение на сезона и мигновено отида в Левски и започна по-обещаващо в първите двубои. В последните матчове не може да се каже, че блести особено много. Томас Черни лови тази висока топка, пратена в зад. Има развитие в играта и на вратаря на ЦСКА, който имаше леки колебания през миналия сезон, но успява в конкуренцията на опитен вратар като Стоян Колев и след привличането дори на Райсен Боли да запази категорично титулярното си място. Близо до всяка ситуация Георги Йорданов, зърнахте го преди малко. Той Здравков е бесен край тъчлината, защото неговите футболисти отново загубиха лесно топката и дават възможност на ЦСКА. Центриране в наказателното поле и удар над напречната града. Ядосва се Марсиньо. През второто полувреме, втори отличен шанс за него. Никаква засада няма. Повторението е прецизно. Още повече, че футболист на Левски докосна топката с глава преди Марсиньо да нанесе удар с вътрешната част на ходилото в аут. Не мръдна Горан Блажевич. Късмет за него. ЦСКА пропуска още едно добро положение. Пак фал в средата на терена. Цветан Генков пострада. Припомням ви, че той получи една контузия в мача срещу Черноморец преди няколко кръга. От тогава се възстановяваше. А това влизане на Брайан Хауърд му носи жълт картон. Прегоря в тази ситуация английският футболист. Въпреки че камерата показва Емил Гъргоров, картона е за Брайан Хауърд. А Алекс Перес с диагонално подаване в ляво. Много, много неточен пас на испанския централен защитник. Топката излиза в тъч. Поспадна наистина темпото в последните минути. 68 от началото на дербито. ЦСКА Левски на 0 на Милисавлевич, Апостол Попов и Емил Гъргоров. Сектор Г и сектор Б се поздравяват с не особено лицеприятни скандирания в двата края на стадиона. Междувременно отборите на Левски и ЦСКА продължават дербито, което слага край и на първото завъртане от шампионата. Вече всеки един съперник е играл срещу всички възможни отбори в една група. Знаете промяната в формата, която ще ни донесе най-вероятно и повече брой дербита. Напомня ви, че в турнира за купата на България ЦСКА и Левски също трябва да изиграят две срещи, след като жребия ги събра на осми на финалната фаза. Едва ли има човек, който поставя под съмнение сериозно, че ЦСКА и Левски ще бъдат в първата седмица на класирането, което значи, че в финалната плейофна фаза ще има още два мача между тези два отбора. ЦСКА е на път да започне тази поредица от дербита с много, много уверен и убедителен успех. Отбора на Младенов обаче не атакува чак толкова много през второто по време, с изключение на първите няколко минути, и сега Левски има възможност да изгради своя атака. Ще бъде много различно усещането на терена, ако на сините успеят да върнат дори един гол от пасива си от три попадения. Тогава и публиката ще помогне много, тогава може би играчите в синьо ще си повярват доста повече.
това отношение ми се струва, че ЦСКА твърде рано започна лека по лека да затваря двубоя, тъй като остават повече от 20 минути. Поредния сблъсък за висока топка, спечелен от Цветан Генков. Този път срещу Апостол Попов. Едно не може да се отрече. Желанието за игра и за борбеност в състава на Левски липсва с едно изключение. То се казва Цветан Генков. Оттам нататък повечето първи топки са спечелени от футболисти в червен екип и затова резултатът е такъв. Сега в центъра Вутов срещу двама губи топката, след това извършва нарушение. Нарушението му беше срещу Брайан Хавард. Ето тук, като че ли се спъна Антонио Вутов и оттам се стигна до нарушението, а играта е подновена с извеждащ пас към Гъргоров. Застава с тяло пред защитника, стига до топката. Сега ще играе сам Гъргоров, невероятен финт на Гъргоров. Гъргоров от малък ъгъл не забави се и не успя да намери свой съотборник, след което се озова на тревата. Атаката на ЦСКА продължава. О, прекрасна работа на Марсини, увлече се обаче да играе сам бразилеца. И след като премина двама, загуби топката от третия си съперник. Левски може да отговори с контратака. Много силен пас, който все пак ще бъде достигнат от Цветан Генков. Той опитва интересно центриране, намира Гари Родригес, но не това е най-силната характеристика в играта на играча с номер 11-ти за Левски. След като обърнахме внимание за поспадналото малко темпо, Левски и ЦСКА отговориха с по една добра атака. Тук няма да има напрежение за Томас Черник, който реагира на време, излезе и лови топката. Ето тук виждаме отново как Милиев бе разминат. Изключително слаб мач на Йордан Милиев. Не е хубаво да се дават категорични оценки, но гледайки двубоя, просто централният защитник на сините няма да иска много-много да си спомня за тази среща. Забави се малко повече от необходимото Гъргоров и това не доведе до нещо по-опасно. Злад Марсиньо прекали си индивидуалните действия. А контрата на Левски също не стигна до удар към вратата на Черни. Илян Йорданов. Той играе сега отдясно по атаката на Левски. След излизането на Мирослав Иванов, Тодор Янчев го спира безпроблемно. Силен матч прави и Тодор Янчев. Помага на защитата. Участва дейно и в изграждането на атаките на своя отбор. Кевин Бру игра с глава. Милиев. Перес. Затрудни неимоверно Гари Родригес. Има проблеми при изнасянето на топката. Алехандро Перес. Стойчо Младенов получава аплодисменти от агитката на ЦСКА. Брайан Хауърд се озовава в ролята на централен нападател. Марсини обаче се позабави. Фопоре също в добра позиция. Сега трябва друг футболист да покрива зоната на Жереми Фопоре. Много слаб удар с глава. Никакви проблеми за Черни. Придвижи се на време Джаксън Менди. След което удара на Антонио Вутов от място попадна право в ръцете на Черни. С много голямо желание влезе Антонио Вутов, но постепенно се сля с общия фон на цивота с останалите си съотборници. Ето как Кевин Бру фаулира Брайан Хауърд. Емил Гъргоров опита се хитро с едно докосване да комбинира с Марсиньо. Илян Йорданов вместо да подава, играе индивидуално, логично губи. Еманена тъча получава. Имат нужда футболистите на Стойчо Младенов да задържат топката. Винаги за съперника е по-трудно, когато трябва само да гони. Това изнервя футболистите на Левски. Реакцията на Владимир Гаджев е красноречива. Игра със срамо, струва ми се. Ръката му беше прибрана плътно до тялото. Така че решението на рефера трябва да е тъч. Точно така, няма фаул. Марсиньо показва, че е бил блъснат от Дъсли Милдер. Цветан Генков. Неговите усилия се оказват крайно недостатъчни. Бру.
Отново Генков. И пак Кевин Бру. Французина подава към Илян Йорданов. Той се опитва да се измъкне от Джаксън Менди, който много хубаво и прецизно с тяло затвори кривото на Левски. А топката излезе в аут. И дори от смените на Левски до тук не се получава. Можем да отличим Антонио Вутов за това, че поне търси топката и играе с нея. Появяването на Кевин Бру само затвърждава впечатленията ни, че това е футболист, който не може да помогне особено много на високите амбиции на Левски. Освен няколко фала, които извърши в центъра на терена и две загубени топки. До тук не нищо специално от Кевин Бру. А Илян Йорданов все още изпитва затруднения с това да създаде нещо опасно от десния фланг на атаката на сините. От тук нататък ми се струва все по-очевидно ще бъде поведението на червените, що се отнася до това. Футбол на нея на особено висока скорост. Времето да тече. И победата да бъде подсигурена. Нарушение в полза на Левски, разбира се. Нарушение, което предизвиква леки полемики там и жълт картон в ръката на Георги Йорданов. Ето какво се случи. Антонио Вутов успя да стигне първи до топката, след като първо Валентин Илиев се опита да го фаулира, след това и Тодор Янчев довърши незапочнатото. Добър шанс за Левски, ако има кой да изпълни добре този свободен удар. Валентин Илиев получи картона, между другото, за шпагата си, а не Тодор Янчев, който също имаше контакт с младока Вутов. 77-ма минута започва да тече. След по-малко време за Левски, ако изобщо футболистите в синьо очакват, че могат да вземат някакъв точков актив от този матч. Много имат да наваксват хората на Тони Здравков. Черни построи стена пред себе си. Владимир Гаджев реши, че е човека, който ще изпълни този фал. Директен удар или центриране. Нищо чудно. Гаджев да пробва тежкия си удар. Всички неуредици около построената стена вече са премахнати. Ето, че Гаджев се засилва. Праща топката обаче точно в футболист червен екип. И пак нищо особено. ЦСКА ще извърши също нова смяна. Виждам, че младия Григор Долапчиев ще се появява на терена и червените отново ще имат централен нападател в състава си. Емил Гъргоров отигра тук неточно топката. Гъргоров, както ви казахме, играе с подут глезен на инжекции днес и поне за мен е един от фаворитите за това да напусне терена преждевременно. Жереми Фопоре също страдаше от контузия в крака. Това е друга опция пред Стойчо Младенов, който трябва да направи своя избор всеки момент. Всъщност той със сигурност го е направил, заявявайки тази смяна. Илиев е надскочен в наказателното поле на ЦСКА. След това обаче Гари Родригес не успява да се добре до топката преди тя да се озове в ръцете на Томас Черни. С оглед на начина, по който се развиваше първото полувреме и този брутален шамар, който ЦСКА нанесе на Левски в рамките на 6 минути. Изглеждаше, че отборът на Стойчо Младенов може да търси много по-убедителна победа. По една или друга причина, обаче червените не успяха да създадат чак толкова положение и главоболие за Левски през минутите до тук от второто полувреме. Затова до някаква степен, разбира се, спомогна и съвсем минималното покачване на борбеността в синия състав. Ето, че Левски отново опитва организация на атака през центъра. Гаджев към Вутов. Вутов има прекрасен ляв крак, решава да не стреля, захожда, очаква топката отново да бъде пратена към него. Не, вместо това виждаме центриране. Нищо опасно. И Брайан Хауърд се комбинира с най-близкия до себе си футболист. ЦСКА може да контратакува. Забавя се малко там Гъргоров, за да види с кого може да комбинира, след което топката бе изчистена в тъч от Кевин Бру. И момент за смяната, за която ви споменах. Жереми Фопоре излиза от игра. На негово място Григор Долапчиев. Ляв защитник за централен нападател. Естествено, Стойчо Младенов няма намерение тук да променя концептуално своя състав толкова много. Проблема с десния крак на Жереми Фопоре, който датира още от двубоя срещу Черноморец преди два кръга.
се обадил достатъчно, за да не се рискува с неговата игра. При това положение Неманя Милисавлевич най-вероятно ще се прибере да играе до края на мача като ляв защитник, а Григор Долапчиев пък ще застане на върха на атаката. Сметка на Мил Григоров, който може да бъде полезен при задържането на топката в центъра на терена в финалните повече от 10 минути на този двубой. Григор Долапчиев с 2 гола от началото на сезона във вратата на Бероя и в тази на Нефтохимик, юноша на червения клуб. ЦСКА отново атакува по десния фланг. Реакцията на Нуно Пинто е достатъчно красноречива. Липсват идеи в играта на Левски, особено при изграждането на атаките. Апостол Попов. Дъсли Милдер надскочи Марсиньо. Владимир Гаджев. Веднага с човек на гърба си. Добре задържава капитана на Левски. Национала на България. Един от футболистите, които се намират в добра форма. Дъсли Милдер. Меко центриране на Милдер. Има ли кой да нанесе решителен удар? Не, топката напуска. Очертанията на терена минава в ляво от вратата на Черни. Но тази атака на Левски не беше никак лоша. С участието на Дъсли Милдер. Ето го неговото меко, прецизно центриране. Гари Родригес не се умя да отбележи. Една от малкото грешки в защитата на ЦСКА. Не беше покрит добре Гари Родригес. И късмет за Черни. Междувременно футболистът на ЦСКА, струва ми се, е паднал на тревата и се нуждае от помощ. Контузия в коляното. В 81-а минута разочарования Нуно Пинто. Какво се случи? Нека видим. Проблемите са за Валентин Илиев. Сам падна на тревата капитана на ЦСКА. Понякога при такива положения, без да има единоборство с противников играч, се стига до най-тежките контузии в футбола, но ситуацията с Валентин Илиев не е никак тревожна. Въпреки че накуцва, той ще се завърне на терена съвсем скоро. И отново Тодор Батков. Цигара след цигара. Много проблеми се струпаха на главата му. Има да решава някои важни въпроси. Но истината е, че когато играта на отбора не върви, няма какво толкова да се направи от собственик. Ви персоните на стадион Васил Левски. Видяхте футболни герои на България Даниел Боримиров и Милко Стадинов в един същи кадър. Боримиров бе част от последния сериозен успех на Левски и спечелената титла. Времето, в което Боримиров бе директор в клуба, тогава бе Мил Велев. Тогава до днес изключително сух период, както за Левски, така и за ЦСКА. Червените пък не са ставали шампиони още по-отдавна. При предишния престой на Александър Томов начало на клуба 2007 година. След това Левски успя да спечели титлата и от тогава тя е далеч от София. Две последователни титли на Литекс и две на Лудогорец правят така, че провинциалният футбол да нанася сериозен удар по реномето на столичния. А от положението преди малко, което сините успяха да се създадат и неточния удар на Гари Родригес, си мисля, Иляна, че в матч като този, в който Левски е надигран и създава толкова малко положения, сините трябва да извличат повече. Ето сега нов шанс за нещо интересно. Намесва се там Бранитов в червено и вади топката в корнер. Когато положението... Левски трябва да бъде по-уверен пред гола. Стойчо Младенов ще извърши последната си смяна в този момент. Антон Карачанаков, който също дълго време търси в своята спортна форма след излекувана контузия на коляното, много тежка операция на предни кръстни връзки, го извади точно в матч срещу Левски. Между другото се стигна до тази контузия в последното дерби. Карачанаков още не може да намери формата си, но тук там е получава шанса от Стойчо Младенов, който обещава, че ще бъде търпелив с младия флангови футболист. Той се появява на мястото на Марсиньо и така всички смени в този двубой вече са извършени. Остават чисти
до 90-те, 6-7 минути, някакво продължение, да кажем 10. Левски може да върне гол от изоставането си след това разбъркване в наказателното поле. И отново, няма човек, който да отправи удар, човек, който да стъпи здраво там в мелето и да свърши работа, каквато централните нападатели на сините през годините вършиха с лекота. Брайан Хауърд падна на тревата. Отново предишната ситуация с гръб към вратата. Илиан Йорданов, Антонио Вутов също беше около топката, но Немаря Милисавлевич е надхитри и двамата. Това е фала, който извърши Илиан Йорданов срещу Брайан Хауърд. Джаксън Менди. Антон Карачанаков. Разчита на него Михаил Мадански в младежкия национален отбор, въпреки че се появява като резерва, с какъвто статут се ползва и в ЦСКА. Карачанаков е добър футболист. Не позволи Брайан Хауърд топката да бъде подадена напред. Чак сега това се случи. Гари се премина на десния фланг, тръгва на самостоятелен рейд. Добре се измъкна Гари Родригес, не е лошо центриране. Отново топката стига до него. И пак безупречния Джаксън Менди. Има големи победи в едно съперничество, които винаги се помнят. ЦСКА днес, поне до тук, според мен, не се възползва от удачна възможност да постигне точно такава. В фолклора, в историята, в легендите, свързани с едно голямо съперничество, се помнят някои резултати по много по-различен начин. Седем е числото, което символизира двете най-разгромни и убедителни победи за синия клуб в историята на това дерби. Два пъти по 5 на 0 за ЦСКА. И пак през октомври, между другото, на 1 октомври 89, онзи паметен матч, който Христо Стоичков вкарва на 4 пъти, Трифонов също е точен за 5 на 0. Днес ЦСКА не показва, че има желание да търси исторически матч с поведението си през второто полувреме. То със сигурност обаче е било повлияно от решението на треньорския екип. В крайна сметка 3 на 0 е достатъчно категорична победа, която се оформя тук в първото дерби от настоящия шампионат. Младия Григор Долапчев, който застана на върха на атаката на ЦСКА, до този момент рядко се среща с топката, но играта се водеше основно пред наказателното поле на Черни. От към желание, можем да кажем, че второто по време за Левски е с една идея по-добра от второто. От първото, не обаче от към показан футбол, от към качества, а нещата продължават да куцат. А след като ЦСКА пропусна два шанса в първите минути на втората част, като че ли се поуспокои. И така видяхме доста повече единомца, повече нарушения през второто полувреме. Апостол Попов пострада тук след необмислената изява на Илиан Йорданов. Трябва да кажем, че с оглед на класирането, тази победа за ЦСКА дава много добри шансове на червените. В този предвид отписан, обявен за оздравителен сезон, да атакува и първото място. В крайна сметка утре предстои дерби на Лудогорец и Литекс, два, които са пред червените в класирането. На Ботев Пловдив също има тежко гостуване на столицата на Локомотив. С оглед на многото мачове, които предстоят, са възможни всякакви изходи от тази битка в челото. Видяхте привърженик на Левски с маска, нещо, което бе планирано като цялостна стратегия за част от феновете в сектор Б. Нещо, което обаче бе забранено от Министерство на вътрешните работи. Последни две минути на матча. Смълчан сектор Б. А Томас Черни сега може да подмови играта. Нарушение за сините. Мамади Сидибе днес не предостави кой знае какви опасности пред наказателното поле и пред вратаря на сините, но след неговото излизане в този си формат ССК не успя да създаде нито едно положение. Между другото Сидибе също не бе част от някоя запомняща се атака, но може би само с присъствието на типичен нападател имаше доста повече възможности. Гъргоров, Марсиньо, Милисавлевич,
Сега може би една от последните атаки на ЦСКА. Интересна идея за подаване вляво към Хауърд. Топката не стигна до него. Сега Карачанаков гори от желание в последните минути да създаде нещо интересно. Обли с Ахтер. Иначе Милиев изпрати силно в тъч. Милисавлевич. Не се получи замисъла на Антон Карачанаков. Дъсли Мюлдер застъпи топката. Търси с дълго подаване Цветан Генков. На време излезе Илиев и спечели първата топа. Отново капитана на ЦСКА с две крачки правително. Стигна преди Цветан Генков. Гари Родригес, технична игра срещу Тодор Янчев. Тръгва да играе на двойно подаване. Шпагат двата му. Излязва топката. Тодор Янчев беше фаулиран пред очите на Стойчо Младенов, който иска само едно. Жълт картон за футболист, който направи фал. Дъсли Мюлдер в разправия с Стойчо Младенов. Не бива арбитър да завършва по този начин. Наистина посегна. Опасно Дъсли Мюлдер с бутоните напред. Ще гледаме още няколко повторения, но чак картон на това нарушение не ми се вижда. Чистия шпагат на Неманя Милисавлевич преди това. Вече сме в добавеното време на боя. 3 минути назначени от Георги Йорданов. Има резон. Играта беше спирана няколко пъти през втората част. Дъсли Мюлдер извърши нарушение, но поне за мен тук целеше да играе с топката. Бурната реакция на Стойчо Младенов пък принуди Георги Родоров да му отправи по-сериозна устна забележка. А пък Мюлдер след това с неговото си поведение рискуваше заради разправията да получи картон. Гари Родригес също се намеси в този спор, безмислен в края на матча. ЦСКА провежда една от последните си атаки. Дуапчиев в наказателното поле срещу двама загуби топката в един момент, но пък е успял да спечели корнер. При този корнер централните защитници на ЦСКА се включват в предни позиции. Джаксън Менди тук, между другото, независимо от лошия си поглед, се опита да успокои нещата в комуникацията си с Дъсли Мюлдер. Сектор Г да празнува и пее песни на победата в добавеното време, което наполовина изтече. ЦСКА с пореден корнер пред вратата на Блажевич. Ето го центрирането. Там скача високо игра на ЦСКА. Има сигнал на Георги Йорданов за нарушение. Валентин Илиев го извърши, качвайки се буквално на гърба на съперник. Последен шанс за отбора на Левски да направи загубата си малко по-почетна в заключителните минути на дербито. Дълбоко в добавеното време. Усетете атмосферата, дами и господа. Велика игра е футбола. В нея има победители, има и загубили. ЦСКА надигра Левски и логично ще стигне до успеха. Разочарования Антони Здравков. Несъмнено добър специалист, но както вече нееднократно споменахме с Деян, пред него има много сериозна работа. Точно така, Еляна, и ми се струва, че Здравков е последният човек, който трябва да носи кой знае каква отговорност или вина за тази тежка загуба на Левски, която се очертава, тъй като той бе пожарен вариант за пореден път. Крайна сметка управлението на синия клуб е това, което притеснява привържениците на Левски. Това, че на моменти не изглежда да има ясна стратегия за това как ще се работи в Левски, притеснява най-много феновете. Това е нещо, което притесняваше и привържениците на ЦСКА през последните години. Нещо, което се забеляза като управленски хаос и в двата столични гранда. А тук отбелязваме края на поредното дерби. Тук е ясно, че ЦСКА надигра категорично Левски. Радост в управлението на червените. Тага в щаба на сините.